Как да поставите контактни лещи? Преди да поставите за първи път контактни лещи, уверете се, че имате всичко необходимо под ръка. Застанете пред огледалото и поставете кутийката за лещи, разтвора и апликатор или пинцети, ако използвате такива. Дамите трябва да поставят лещите винаги преди грима си. В самото начало измийте старателно ръцете си с подходящ сапун и внимателно ги подсушете с чиста кърпа. Отворете кутийката или блистера с контактните лещи и, използвайки пръст или пинцети, поставете лещата на върха на показалеца си. Проверете дали лещата е ориентирана правилно, като внимателно огънете краищата й. Ако страните на лещата не залепнат една за друга, това означава, че тя е в правилна позиция. В противен случай я обърнете с помощта на другия си показалец. Използвайте свободния си показалец, за да държите горния клепач, а с друг удобен за вас пръст дръжте долния клепач. Поставете контактната леща в окото си. Бавно пуснете клепачите и мигайте няколко пъти. Контактната леща ще заеме правилното си място. Повторете същата процедура и с другото око.